сега ще си направя. Още Чакай сега, някой до теб има ли? резенки. Не, ама она е чест там горе ми се ще да го отворим. Аз мога да го отворя, бе, чакай. Чакай. Ето, отворил го. Има тук дъбова дървесина, бая. Ето, ако искаш ще ти дам. Паднах. Не ми трябва си имам. Златни Добре, ябълки скажеш. искаш ли? Имам 3. И аз имам 3. И тук до нас има играчи, които ще бъдат елиминирани. Се надявам или ние тях, или те нас. Добре. Да. Еми, аз сега някои работи си ги преверам. Имаш ли стрели? Те са тим тия двамата. Еми, ние сме тим. Колко човека са? Двама. 2, 3, 4, 5, 6. Не, смисъл в играта говоря. 6. Аз съм вече до тях, бързо. Къде си, бе? Гледай го. И тия тапаци седят на едно място, като ги. Аз ще взема една ябълка. Идвай ти. Имам такова за отблъскване. Да ги бия И аз. Дай го, бързо, дай го. Нямаш ли тия? Нямам. Бързо! Вземи го! Че тия не видях. Те няма толкова тия. Падналя! На бой! Не! Оле, за малко. Що не го бутам това? Да падне. Защото има вода около него. Би го! Тук не. Изтрепи! Ой, какъв е това? Мали! Не, падам! Кой беше ти, бе? Ти това си. Не! Ей, тапанар отрепана! Стига! Еми, аз ще гледам тогава. Сега какво стана? Паднах ли, умрях ли, въре, разбери какво стана. Тук някакъв строи. Това си ти, май. Не. Аз съм жив. Те сега не мога да Как си видят. му отрепа той, това си му. Ти падна ли, бе? Значи на мен ми са били много слаби армори, човек. Чак си прави такова стъпче. Тия сега са на моя остров и ще ми обират работата. Спокойно, аз ще ги издеб. Не, един те видя къде си. Къде? Как? Отгоре. Над острова, в който се намираш в момента. Тама. Бъде при него да. Припадкай го набързо и... Ма видял още, Не знам, клекни всеки случай. И он и той дойде, стреляте. Шет. Фак. Да. Кажи ми сега, в този сървър трябва ли да има такива играчи, бе? Тук-що падна и пак се спална отгоре. Даже Надолу ли строят? ето гледай сега, падна, виж къде се телепортира. Какво стана 100? Умряла? Това не е игра. Умря ли то, бе? Да. Мен ми стори, че се телепортна някъде. Трябва така, като влезне някой хакер в сървър на Minecraft или на CS, билото в някакъв сървър, къвто ще да се засича този хак и просто да не му позволява да влезе в сървър. То сам се прецака. Браво. Остава един. Да надвиш и това. Идва. Ха-ха. Оживях. То пада ли? Къде е? Баба, въздуха седи. Свърши. Браво. Стига. Чак си го удри. И падна. Влизай нова да направим. Усещам, че в този епизод ще има доста емоции. Стига, бе, как? Ти се бавти хората. Той имаше някакъв хак от Деви, падна и пак се качи горе. Да, тия ползват хак, наистина, не може така. Има влизай във втора сървър. Аз влинах вече в някакъв. Извини, гледам във втора. Хвърлям се. То почна играта. Последния път тук много лошо умрях. Сега са го направили веднага да умираш, не да ти се такова от сърцата. Сега кой? Втора е? Да. Трус. Да. Добре. Тук си така. Сега ако искаш ти се телепортни до мен. Сега аз да дойда при теб, така ли? Да. Добре. То май се напълня, 7 човека или колко сме в момента? То дъжд малко ме дразни, ама. Малко може да полагва, ама при мен сега няма лак. Да видим. Тя сега. Да видим долу какво има.
Още един чест. Така. Така, стрели, лък. Това не трябваше на мен. Само че без брони. Нямам аз такова пък. Нямам кирка някаква и да си направя тук диамантен. Добре, сега ще се тъпа при теб тогава. Добре. Аз ще направя честове през това време. Дали ще стане така с тия честове? Става още да не става. Добре, ще направя тогава. Прави да има. Ще набъбкам и там целият остров с честови и да виж какво става. Какво сега ти брони нямаш? Мога само Не. това да ти дам. А, Някакъв меч. Ти по-хубав меч. Това. С друго не разполагам в момента. Чакай сега да Чакай, аз бях видял тук по-хубав меч Майл. Ето го, да. То брадва, да. Има повече щити. Има екстра. Брадвата е силна. 11.75 или 11.50 някъде там. Аз отивам да правя честови. Имам и една Аз минута вече и... почнах. Забелязал съм, че с един стак обработено дърво стават някъде 9 честа. С един стак стават, сега ще кажа колко точно. 8 честа. Обработено дърво? Да. Добре. Сега целият стак с обикновеното дърво ще го направя на обработено, т.е. 4 стака ще ги направя само на съдници. Докато правя аз, дава ли ти да правиш, ба? На работната маса или не ти дава? Да, в принцип. Колкото и хора да са Ти да. отделно, моите не ги виждаш как ги такова. Не ги виждам. Това е добре. Аз викам, че толкова стигат вече. Че има 15 секунди, ако ще слагаш, слагай. Къде? Оля. Слагай някъде, да. Сега. Так. 9, 8, Так. 6, Так. 5, Так. 4, Так. Няма. Не знам къде е, гледай. край. Вот ще да, няма нищо. Взимай сега. Аз слизам долу и почвам да ги реда там. Тук ще сложа, тук ще сложа, тук ще... топна се багна, няма нищо. Някакъв цели. Да. Така. То. Стига, То още ли може да стреля с лъква? има и иновация, бе. Може всички да са против. Има добри и слаби. Казано на майнкрафтски език. Няма силни, няма слаби, има добри, има и слабаци. Пак някои цели. Остана тук. Къде целят си? Аз не мога видя нищо. Така. Колко златни ябълки имаш? 3. Аз имам 20, че ти дам малко. Да, лако. Много намерила, гледа. Ети 5. Някакви стрели имаш ли? Имам, да. Ето давам ти. Мерси. Това да играеш ти. Останахме 3 човека. Колко? 3.